На 24 ноември започват новините на телевизия в един с мен Красимира Кръстева. Добър вечер, уважаеми зрители! В началото нека видим акцентите от петък. Адвокат Светослав Славчев бе избран за председател на Общинския съвет в Видин. Безплатна проверка на техническото състояние на автомобилите предлагат центровете на СБА в страната. 12-годишният видински ученик Мирослав Петров спечели сребърен медал в националния конкурс «Пиленце пее». Светослав Славчев бе избран за председател на Общинския съвет в Видин. Това стана на днешното редовно заседание на местния парламент. Той получи повече от половината от гласовете на съветниците в конкуренция с представителя на политическа партия ГЕРБ Валери Димитров. Ето и подробностите. След като на встъпителното заседание на Общинския съвет във Видин на 13 ноември не бе избран председател, се наложи провеждането на ново заседание. То бе ръководено от най-възрастния общински съветник Тодор Вълчев от ДПС. В началото бяха издигнати следните кандидатури. Изборите свършиха. Предстои ни да свършим много работа още до края на тази много трудна година. И в тази връзка, и за да може да работи устойчиво Общинския съвет, ние правиме крачка назад като най-голямата група и предлагаме да се избира председател на ротационен принцип, като започнем с най-голямата група и след това уточним на какъв период да бъде този ротационен принцип. В тази връзка искам да кажа, че хората са ни изпратили тук, за да вършим конкретна работа и ще имаме 4 години да си мерим егото и комплексите. Сега трябва да започнем да работим. И предлагам пръв в този ротационен принцип да бъде за председател адвокат Светослав Славчев, човек, който е бил председател, който може най-добре да води от всички в тази зала, повярвайте ми, така е, който не е политически силно ангажиран, който е изключителен професионалист и смятам, че ще справи изключително добре. Правя предложение за председател на Общински съвет господин Валери Иванов Сираков. Също така се присъединявам към направеното предложение от господин Геннадий Велков за председател на ротационен принцип. Изчитам, че това е едно умно и добро решение за всички. Това, което господин Велков току-що предложи, е нещо, което е предложение и идея. Тя трябва да бъде подплатена от едни предварителни договорки за периоди, за така нататък, за участие на политически сили в тази ротация. Така че в това, което, нищо, че ми се усмихва, няма лошо. Това, което го предлага, е разумно. Насекъде, където нещата са сложни в управлението, се прибягва до такива неща. Но така или иначе, ние сме съгласни с това предложение, не сме съгласни кой ще бъде първи, това не сме го обсъждали, не сме го дебатирали. Както и да е, ние днес сме дошли да изберем председател. Този председател, дали после ще го ротираме или не, ще видиме, не сме решили нищо. Аз предлагам Валери Димитров за председател на Общинския съвет. Благодаря ви. Избрана бе комисия по избора в състав Борислава Борисова, председател, и членове Тихомир Станчев и Калин Петров. След първия тур от тайното гласуване не бе избран председател, тъй като никой от номинираните не събра необходимите 17 или повече гласа. След балотажа, до който достигнаха Светослав Славчев и Валери Димитров, за председател на Общинския съвет във Видин бе избран адвокат Светослав Славчев. Той благодари на своите колеги от трибуната. От тук нататък ни чака много важна работа, както ви е известно, безпрецедентно към момента община Видин е с неприят бюджет за тази година. Също така, спешно, даже да не кажа експресно, следва да се вземат решения за проекти, които, ако това не бъде сторено, ще се загубят милиони и няма да може да участваме като кандидати. Пожелавам на всички ползотворен мандат, успех и се надявам за
диалогичност и отговорно отношение към работата, така както ни задължава и клетвата, която сме дали, именно да служим на гражданите на община Видин. Благодаря ви. Очаква се в най-скоро време да бъде свикано ново редовно заседание на местния парламент, за да бъде приет бюджета на общината за вече изтичащата 2023 година. Информационният център Европа Директно в Видин организира събитие посветено на цифровото образование. То бе под наслов «Подкрепа на цифровата грамотност и плана за цифровото образование на Европейския съюз» и бе насочено към преподаватели по информатика от училищата в областта. Събитието е предназначено за учители, преподаватели и всички, които се интересуват от подобряване на качеството на образованието и развитието на цифровата грамотност в образователните процеси. Ние работим в тясно сътрудничество с училищата. По европейски теми можем да направим открити уроци съвместно по дисциплините, които се застъпват в гражданското образование или други подходящи теми. Също така организираме събития като днешното, точно за да запознаем повече хора с съществуването на нашият информационен център. Той и посетителски център отворен е всеки ден за хората, които имат някакви въпроси за Европейския съюз, за финансирането, програмите, политиките, всичко, което ви интересува. Най-общо казано. И напоследък много обичаме да ни идват на гости ученици. Ние ги каним, но когато понякога имаме искане и от училищата, които искат да ни дойдат на гости, ще се радвам, ако и вие проявите някакъв интерес в последствие, да направим една среща, едно посещение тук на място. Винаги за учениците е интересно да излязат извън класната стая, понякога да видят различен лектор и така нататък. Гост-лектор на събитието бе Симона Петкова, експерт в главна дирекция Образование, младеж, спорт и култура на Европейската комисия. Тя се включи онлайн, представяйки важни аспекти от плана за цифрово образование на Европейския съюз. Изключително много се радвам, че ще има възможност да представя пред вас плана за действие в областта на цифровото образование на Европейската комисия. Аз знаех, че днес по-късно вие ще имате обучение за конкретни насоки за борба с информацията и повишаване цифровата грамотност. Така че тези насоки за учители, които ние създадохме, те са част от този план и са част от тези стратегия и политики на европейско ниво, що се отнася до цифровото образование. По време на информационното събитие бе направено представяне на стратегическите цели и инициативи от плана за цифрово образование на Европейската комисия. Представени бяха и насоките за преподаватели и учители за справяне с дезинформацията и насърчаване на цифровата грамотност. Социалната сфера ще бъде един от акцентите, върху които ще работи община Ружинци през настоящия мандат. Идеята на общинското ръководство е да преобразува стари училищни сгради в центрове за настаняване от семеен тип, тъй като в общината не се предлага такава социална услуга. Александър Александров определя мандат 2019-2023 като изключително силен за община Ружинци. Кметът припомня и някои от акцентите в предходния си мандат, един от които е изграждането на водопровод Белополе-Ружинци с приблизителна дължина около 20 км. Първото нещо. 14 км улици. Асфалтирани. 14 км улици. Две детски спортни площадки в училищата. Три нови парк, два нови площада. В големите села, Дреновци, Ружинци. Възобновени напълно два площада. Пуста детска градина в Ружинци, в Белополе. Физкултурен салон в Ружинци. Това е нещо, което много малко общини могат да постигнат такива резултати. Но това е благодарение на това, че ние през... И не е благодарение. Имахме готовите проекти. Подписани, финансирани, но още не са проведени парите и стартираха работата им през 2020 година. През 2019 са проектите спечелени, реализират се през 2020 година. Така че
то успех го отнасяме към това. Сега пак имаме такива проекти, които сме ги подали в края на миналия мандат, да, и чакам сега да ги почна да ги реализирам. 12 улици в 5 села от общината ще бъдат преобразени. Проектът на общината е одобрен, като се очаква скоро да получи и финансиране, и работата на терен да започне. Община Ружинци очаква финансиране и на други готови вече проекти на обща стойност около 10 милиона лева. И други за водопроводи, и други по бедствия аварии, подадени през тази година, други, които сега сме подали отново заради искане за промяна на корекцията на река Лом с областта управа, с областта комисия, която се занимава точно с тези неща. Така че имаме да решаваме проблеми на хората, има какво да предложиме и в същото време сме постигнали страшно много. Така че аз няма как да не се гордея с това, като направихме през миналия мандат. И през настоящия мандат общинското ръководство ще работи активно в областта на социалната политика. Идеята е да бъдат използвани стари сгради на училища и детски градини, в които да се помещават центрове за настаняване от семеен тип. Услуга, която за момента липсва. Ние имаме само един дом за стари хора, предоставяме такава услуга. Останалите услуги, които сме допустими и спечелени проекти и кандидатствали по тях, ние работим. С топъл обяд, това не е много важно. 550 човека. Това са една четвърт от избирателите са получили топъл обяд. А говорим за избиратели. Те са толкова живеещи в общината. Да, жители. Около 2700 са реално живеещи хора в общината. Така че това го има, но искахме да разкриваме центъра с явно семейен тип. Ценесетета. За да може хем да имаме работна ръка, хем да предоставяме и друг вид услуга в нашата община. Това го нямаме. И сме една от малкото общини в област Видин, които нямаме център за настаняване никакъв, нито един. Но по новата програма, която е за и карта за социалните услуги в областта, вече утвърдено от миналия месец на национално ниво, ние ще предоставяме във времето още нови 10 услуги. И все пак най-големият проблем в община Ружинци си остава безработицата. На 100% това, по което сме допустими да кандидатстваме, сме кандидатствали. На 100% това, което сме могли да вземеме като бройки за безработица, сме го взели. Но статистиката става по-черна. Аз си спомням 2018 година, в която работеха 435 човека през цялата година в общината. А ние тази година завършихме с 307. Като имаше години под 280. В село Черно поле ще бъде изграден параклис, който да се ползва от местни жители и гости. Това е сред ангажиментите на Александров, тъй като в селото има една, но разрушена църква. И тази година водачите на моторни превозни средства ще могат да проверят напълно безплатно техническото състояние на автомобилите си в центровете на СБА. Това може да стане в периода от 27 ноември до 1 декември. Повече по темата вижте в следващия репортаж. Вход е традиционната акция «Зима». Тя се провежда у нас в продължение на повече от 29 години, като в нея си партнират Пътна полиция, Съюза на българските автомобилисти, Български червен кръст, Агенция Пътна инфраструктура и други институции. През тази година акция «Зима» е с по-голяма продължителност. Тя стартира на 15 ноември и ще продължи до 14 декември, като се осъществява в три кампании – с безопасно пътно превозно средство през зимата, пешеходци, пътници и водачи за толерантност на пътя и безопасно шофиране през зимата. Както и в предходни издания на инициативата, основен акцент се поставя върху правилната подготовка на автомобилите за зимни условия. А за да сте спокойни, че автомобилът ви е технически изправен, може да се възползвате от безплатните прегледи, които Съюза на българските автомобилисти организира. Периодът, през който се извършват безплатната проверка на техническото състояние на автомобилите, е от 27 ноември до 1 декември. В техническите центрове на Съюза на българските автомобилисти в цялата страна, за област Видин, в град Белградчик и в град Видин, в двата технически центъра, нали, в рамките на работното време. Нашите технически специалисти ще проверят абсолютно всеки един автомобилист пожелал да дойде да си провери автомобила.
състоянието на гумите, нали ще му измениме грайфера, ще видим чистачките как са му, антифриза, дали е в норми, до минус колко е. Също така може да му замерим и течността на чистачките. Ще му измерим до минус колко му е стъкомиещата течност. Ще му проверим отоплението в купето, светлините и абсолютно всички неща, които са необходими за подготовката на автомобила през есенно-зимния период. Също така се раздават и брошури, съдържащи полезни съвети за безопасно и сигурно шофиране през зимата. Препоръчително е летните гуми да бъдат сменени с зимни. При шофиране е необходимо да се съобразявате с атмосферните и пътни условия. Не бива да предприемате рискови маневри при намалена и ограничена видимост. Също така е редно преди да потеглите на път да се информирате за състоянието на участъците от пътната мрежа. За безопасно пътуване през зимата бих искал да кажа на абсолютно всички шофьори и автомобилисти да преди потегляне на път да бъдат така добри, ако искат да се обадят на телефон 146. Това е Национална служба пътна помощ. Там можем да им бъдем полезни с всички пътни участъци от пътната мрежа в България, които са отворени, които са затворени и ще им е по-лесно пътуването. Би било редно да дойдат при нас, да им проверим безплатно автомобила, да карат с повече гориво, да изпоръдат светлините, отоплението и 10-те съвета, които ги имаме, като дойдат на място, на всеки един ще му бъде обърнато внимание. А данните показват, че през последните три зимни сезона в периода от 15 ноември до 1 март при близо 4600 възникнали тежки пътно-транспортни произшествия в страната са загинали 445 души и са ранени над 5700 участници в движението по пътищата. Както и досега, главната цел на традиционната акция «Зима», която в момента се провежда, е именно да бъдат намалени пътно-транспортния травматизъм и броят на жертвите при катастрофи. В същото време от утре 25 ноември до 4 декември ще се проведе втората кампания на традиционната акция «Зима». Тя ще премине под мотото «Пешеходци, пътници и водачи за толерантност на пътя». Кампанията е насочена към превенция на поведението на пешеходците, пътниците и на водачите, които не осигуряват предимство на пешеходците. За времето от 25 ноември до 4 декември, когато се провежда втората кампания от акция «Зима», контролът на пътните полицаи ще бъде насочен към спазване от пешеходците на правилата за безопасно пресичане на плътното за движение. Специално внимание ще се обръща на пешеходците в тъмната част на денонощието, движещи се неправилно, особено извън населени места. Контрол ще бъде осъществяван и по отношение гарантиране безопасността на пешеходците, в това число на организираните групи – деца, възрастни и хора със специални потребности. Особено внимание по време на втората кампания от акцията ще бъде обърнато на пътници, които пътуват в нарушение на закон за движение по пътищата, както и към такива, които с поведението си създават предпоставки за пътно-транспортни произшествия. При констатиране на неизползване на обезопасителни колани и каски от пътниците ще бъде взето отношение спрямо тях, само когато са навършили 16 години и във всички случаи спрямо водачите в съответствие с законовите разпоредби. Пътните полицаи ще следят и за недопускане отнемането на предимството на пешеходците от страна на водачите на пътни превозни средства. Как една държава да подобри качеството на живот на възрастните хора, които живеят в нея? Тази тема бе дискутирана по време на двудневната научна конференция, посветена на демографските проблеми, на която Видин бе домакин. В западните държави се водят активни политики за осигуряване на по-добър живот и заетост на хората от третата възраст. Това стана ясно по време на двудневната научна конференция на тема «Демографски проблеми през вековете. Измерения и перспективи», на която Видин беше домакин. В някои държави, особено в Испания и Италия, там където Италия най-често ходя,
са места, в които остаряването, т.е. възрастните хора, самата държава прави политики по организацията на туристически пътувани, културни, т.е. и преференции, които се дават при туроператорите специално. Не мога да кажа специално за България и за Северозапада, не съм толкова запознат, но мисля си, че темата, която повдигам за застаряването точно тук, точно в този регион, трябва да обърне внимание именно на такъв тип политики. Т.е. самите вие, и се радвам, че това, което правите в музея, да привличаме хора именно от, как да кажа, хора, които могат да бъдат организирани. Защото организирането на едно пътуване на възрастни хора изисква специфика. Част от тях имат проблеми, т.е. трябва да бъдат добре направени и музеите, и местата за посещение. Нека да не си кривим душата, ние говорим много през годините, но имаме много места, които са невъзможни за посещение от възрастни хора. Не говоря с инвалид, говоря човек, който трудно подвижен и така нататък. Така че ние имаме собствени политики, имаме просто проблеми елементарни, които можем да решим, например, с табелите, нещо от което има нещо да бъдат по-големи. Тоест можем да направим. Заместник областният управител Аня Рутюнян също даде примери за държави, които имат добри практики спрямо възрастните хора. Ако говорим за развитите страни от типа на Интрака на Япония, там пенсиониране няма. И реално хората работят докато имат желание. И средната продължителност на живота е 87 години, по последните дни, които аз съм гледала през 22 години. В скандинавските държави обикновено 68 годината при жените с пълното пенсиониране, след което те се преквалифицират и работят повече като консултанти, фриленс, както е модерно да работят младите хора, но там работят и много по-възрастни. Специално в скандинавските държави. Това вече е тренд, който се занимава, се случва и в Централна Европа, в България по-малко. Наистина няма достатъчно политики в отношение на това как да бъдат заети повече възрастните хора. Професор Симеонов коментира и темата за високата смъртност у нас. В България, само да обобщя, близо две трети от населението умира от болести на кръвообращението. Това е основната бич на българина. Те са болести, инсулти, инфаркти и така нататък по официална статистика. В този край смъртността от болести на кръвообращението е с една трета, т.е. с около 26% по-висок именно заради неадекватната здравна грижа. Т.е. особено в българските села. Защото за да можеш човек да бъде преодолян или частично да бъде спасен, то трябва да бъдат направени мерки и да има по-добра бърза помощ. Т.е. да кажем, както е в Румъния. Така че тук има и ясно отражение и между другото и по време на COVID тук се показаха много по-високи нива на смъртността. Не мога да кажа дали всичко е заради COVID или заради това, което се очертава като липса на здравни грижи, но не е тайна, че в Северозапада липсват доста специалисти в някои от областите. В Северозападна България има и много повече случаи на хора, страдащи от бъбречни проблеми. Като причина за това е по-голямото количество варови, което се съдържа във водата. Проблем си остава и липсата на медицински специалисти, както и достъпът до здравни грижи, казва още професор Димитър Симеонов. 950 кг никотинови палчове за дъвчене, представени за хранителни добавки, задържаха митнически служители в района Дунав мост, Видин. За това съобщават от пресцентъра на агенция Митници. На 22 ноември в района на граничния контролно-пропускателен пункт на мост Видин Калафат митнически инспектори спират за проверка български камион на път за Германия и Белгия. Според транспортните документи, превозваната с него стока са хранителни добавки. При извършената физическа проверка обаче митническите служители установяват, че стоката не отговаря на описаната, тъй като в две палета в товарния отсек намират 1 милион и 16 хиляди палча тютюн за бездимна употреба, предназначен за смучене, който представлява акцизна стока. Палчовете са произведени в Пакистан и Афганистан. Акцизните стоки са задържани и допълват от пресцентъра на агенция Митници. Призово място за видински ученик от национален конкурс.
12-годишният Мирослав Петров от Видин грабна сребърния медал в неговата възрастова категория в националния конкурс «Пиленце пее», който се е провел в столицата. Блестящото изпълнение на талантливия Мирослав Петров от Видин му носи престижния сребърен медал в националния музикален и танцов конкурс за фолклорни таланти «Пиленце пее» в категория «Народно пеене». Своя талант Миро развива в школата по вокално пеене към ансамбъла за народни песни и танци «Дунав». За нас е голяма чест и удоволствие, че имаме вече един възпитаник, който спечели награда от един конкурс. Възпитаникът е с ръководител госпожа Лора Сенова, която ще разкаже повече за конкурса и за своята работа, за децата, с които работи, и разбира се, за нашия възпитаник, който така донесе първия приз на школите ни. Талантливият ученик е възпитаник на музикалния педагог Лора Сенова, която през годините прослави нашия град в редица престижни конкурси. Нани далеко, нани на, нани далеко, нани на, нани далеко, нани далеко, нани на млада девойко. Нани далеко, нани далеко, нани на млада девойко. Моят възпитаник е най-стриктният ученик и човек, който аз познавам. Между другото, той, освен че е един прекрасен изпълнител, и отскоро е и гадулар, нали? Да, точно така. Така че има изключително много интереси, справя се добре, обича да прави това, което прави, и влага много сърце, желание, и смятам, че у него е закърмена любовта към българският фолклор. Мирослав е ученик в основно училище Иван Вазов. 12-годишното момче разказва, че в училище е отличен ученик, а на сцената запазва пълно самообладание и дава най-доброто от себе си. С лекота учи и усъвършенства всичко ново, което му се поставя като задача. До момента, в който заснехме клипа, и до момента, в който аз научих тези песни, вече бях ги усъвършенствал. Ти свириш вече и на гдук, нали така? Да. Бих казал, че се справям добре. Ще продължаваш ли да се занимаваш с музика? Разбира се. За какво мечтаеш? Мечтая някой ден да стане известен. Пиленце пее е поредният конкурс, на който Мирослав Петров се явява. Участвал съм в конкурсът «Напив от Северозапада» и съм спечелил първо място в моята категория, за което много се радвам. Също така съм участвал и в много събори, фестивали, концерти. И сега ми предстои да участвам и в коледния концерт, който ние ансамбъла сме приготвили. Бил съм на Копривчица, спечелил съм златен медал заедно с читалище Връв. А зад всяко талантливо дете стоят неговите родители, които първи са повярвали в него. Много се радвам за Миро. Правя всичко, което трябва той да върви напред и да се развива, но всъщност наистина, може нескромно да звучи, той е дете мечта, отличен ученик, стриктен, в пеене, в гадулка, в училище, навсякъде. Пожелавам му със същото спокойствие и лекота да продължава напред. Ние ще направим всичко, което трябва. За отлично представяне, съхранение и разпространение на българския фолклор Миро получи диплом за сребърен медал и грамота. Вокалният педагог Лора Сенова също получи отличие.
за нашата госпожа Лора Василева. Много благодаря за приятели. Много благодаря. Ние ти благодарим. Наистина за нас е удоволствие, че си сред нас и че имаме удоволствие да работим с такъв професионалист и толкова отдаден човек, обичаш народното фолклорното изкуство. Благодаря ти. Благодаря. За твоята госпожа Присърския се, за твоята имена. Но голямата заслуга е за теб. Заповядай, благодарим ти за това представяне. Изключително, имаш още една диплома, грамота, диплома. Заповядай, изключително много сме щастливи, че си част от школата по вокално пеене. Националният конкурс Пиленце пее дава среща на талантите на българската музика и танц. Културната проява е посветена на незабравимата певица Надка Караджова. Основната идея на събитието е да съхранява и опознава българския фолклор, както и да се откриват млади таланти, на които организаторите да подпомагат тяхното професионално развитие. Прекрасен конкурс, национален конкурс, Пиленце пее се казва, в град София. Наистина за мен е голяма радост, че мои възпитаници печелят и тръгват по пътя, по който аз минах преди години. И това е голяма чест, голямо вълнение и изключително много се радва. В конкурса Миро се яви с две песни от нашия край. И двете песни са на Кайчо Каменов. И двете песни са емблематични негови песни и мога да кажа много трудни, особено за неговата възраст. Даваме шанс и мотивация на фолклорните таланти да творят и да се усъвършенстват, за да пребъде българщината, казват още от Общински културен институт Дунав. Ушка, леле, наебило глава юнашка. А сега, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от днешния ден. Адвокат Светослав Славчев бе избран за председател на Общинския съвет в Видин. Безплатна проверка на техническото състояние на автомобилите предлагат центровете на СБА в страната. 12-годишният видински ученик Мирослав Петров спечели сребърен медал в националния конкурс «Пиленце пее». Така видяхме новините в петък, 24 ноември. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Приятни и спокойни почивни дни! През нощта валежите от дъжд ще обхванат страната, а до сутринта в Западния предбалкан и по високите полета от Западна България дъждът ще премине в сняг. Минималните температури в Северо-Западна България няма да надхвърлят 2-3 градуса. Утре валежите ще продължат, на много места ще са значителни по количество. В следобедните часове дъждът ще премине в сняг. Максимални температури между 6-8 градуса.